Отиде си третия патриарх на България, Неофит. Той почина на 78 годишна възраст. Съболезнования още веднъж. Сега на пряката ни линия е православния богослов Десислава Панайотова. Здравейте! Здравейте и Бог да прости светейшия ни патриарх. Госпожо Панайотова, разкажете ни от тук на къде поема Българската православна църква, и преди да се задълбочим в чисто процедурните правила, искам и се да анализираме Българската православна църква такава, каквато я оставя патриарх Неофит към днешна дата. Това, което е най-важното за нашата света църква в последните, бих казала, 30 години, особено в последните от 20 до 15 години на нейната дейност, е, че тя стои твърдо и непоколебимо в отстояване на чистата православна вяра. Това е най-важното и качество по отношение на чистото вероисповедание и догматите на православието, защото ако една православна църква не отстоява чистотата на вярата, която ни е завещана от свети Йоан Рилски и от всички свети отци преди и след него, тя няма да изпълнява вярно и успешно и богоугодно своята мисия. Така че нашия светейши патриарх, който се упокои с нощи, ни оставя църквата като една истинска изповедница на вярата, на чистата вяра, която опазва и съдбините на нашия народ и е пример и за другите сестри православни църкви да отстояват чистотата на православното изповедание. Кажете ми, само тя и винаги се стремяла нашата църква да бъде в мир с всички човеци, с всички сестри православни църкви, с всички вероисповедания, което е също нейно безспорно достоинство. Сега искам да ви цитирам, отново го правя за втори път в предаването, едни думи на патриарх Неофит, които прозвучаха и в видеото, подготвено от колегата Благой Цицелков, спомняйки си за неговата личност. Единството се постига много трудно, но то е ценно в нашия живот. Успя ли патриарх Неофит да създаде това единство? Защо наблюдаваме към днешна дата това разделение между висшите духовници? Видяхме го преди дни, преди да се случи така кончината на патриарх Неофит с Ливенската епархия. Вижте, тези негови думи са изключително силни и дълбоки, ако разберем духовното им послание. И аз смятам, че той постигаше това единство с самата си фигура, с стила си на управление на Българската православна църква и с духът, който предаваше на своите събратя. Така че единството на църквата е факт и различните мнения или визии за начина на ръководене, за организация на църковния живот не означават, че църквата е разединена. Съвсем нормално е, включително и в едно семейство, включително и в църквата, да има различни мнения. Въпросът е те как ще бъдат споделени, обсъдени и по какъв начин по-правилната позиция ще надделее. Така че в случая с Сливенската епархия и с предстоящия избор на нов сливенски митрополит показват различни виждания и подходи за избирането на достоен архиерей. Това, което обединява и едните архиереи, които заеха позиция за отмяна на наредбата синодалната, и другите архиереи, които пък подкрепят синодалната наредба, но я отлагат във времето и нейното обсъждане за църковен събор. И едните и другите имат една и съща цел. И тази цел е най-доброто на Сливенска епархия. Тази цел е да бъде избран достоен техен събрат, с който те дълги години ще трябва да работят и да взимат общи решения в Светия Синод. И общата цел е Сливенска епархия да има такъв епархийски митрополит, който да бъде и духовно светило и водач за своите епархиоти, и добър администратор, и добър митрополит, който да има достатъчен авторитет в общественото пространство. Така че аз мисля, че целта е една и няма разединение, което да истински да ни притеснява. И още нещо, понеже заговорихте за стила на управление на патриарх Неофит. Кое е отличителното за него като патриарх?
Аз мога да сподели личните си впечатления, Още тъй като по-добре. многократно съм общувала с него. Първо, той винаги те приласкава. Независимо къде се намираш в конкретната ситуация, или в социалната стълбица, или в църквата, неговият поглед излъчваше светлина, благост, и при всякакви въпроси, които трябваше да се разрешават, включително и в моята работа като църковно служител, в дори най-напрегнати моменти, той внушаваше спокойствие, устойчивост и че всичко е постижимо. Това беше патриарх Неофит. Той можеше да говори в рамките на 5 минути по изключително важни официални църковни въпроси и в края на разговора винаги да подходи към човека лично, да разбере как се чувства, да го благослови, за да продължи човека бъдещия си живот с неговата благословия и да се чувства по-добре, по-спокоен и по-уверен в силите си. Такъв беше нашия светейши патриарх. От тук нататък, какво очаквате да се случи по време на избора на нов патриарх? Ще наблюдаваме ли отново разделение? Към момента има 9 кандидати, които така са по критерии, изпълняват тези критерии. На 24 юли, доколкото разбирам, ще има 10-ти такъв, който може да бъде част от така образно казано избора и тази процедура. 3 ясни кандидати има, които са проявявали към момента желание да бъдат избрани за патриарх на България. Какво прогнозирате вие? Аз прогнозирам, че ще имаме, дай Боже, силен и достоен патриарх, тъй като Светият Синод се състои от изключително достойни митрополити, различаващи се по своя характер, по своите качества. Един е силен в едно, друг в друго. Всеки от тях обаче надарен с изключително много Божии дарове, мъдрост и опит. И затова аз съм оптимист и вярвам, че тъгата, която сега изпитваме, ще се обърне на радост, когато нашият покоен патриарх Неофит Български бъде наследен от следващия си приемник. Благодаря ви. За да бъдем честити. Благодаря ви, госпожо Панайотова. Прекъсвам ви бързо, защото се прехвърляме към светия